Здравейте хора, днес ще ви покажа един трик за рамо, не точно трик, но различен начин на изпълнение, доста различно усещане, от 2-3 седмици насам, когато правя горна част, го изпълнявам по този начин. Харесва ми, затова искам да го споделя с вас. Изпробвайте го в следващите си тренировки за рамо. Така, именно какъв е трик. Може да се опрете отзад на стена, било то в домашни условия, в фитнеса, на лежанка, където и да сте. Така, тялото. Накланяте го от кръста на 15 до 30 градуса напред. Ръцете и дъмбелите са отпред. Така, тук отпускаме ръцете и важното е да вдигате само от раменете. Все едно някакво въже ви текли. Дърпа ви раменете нагоре. Често срещана грешка, момчетата, се пренадъхваме, взимаме много тежки дъмбели с идеята да се раздадем на макс и вдигаме и пускаме негативните, почти удряме дъмбелите, никакъв контрол на негативните, напъваме се, вдигаме с каквото може, може да си помагаме и с крака и всичко и пускаме много бързо, не, тук ръцете са отпуснати, вдигаме от раменете, все едно ги дърпа нещо и контролираме негативните. Другото нещо, много важно, не удряйте никога дъмбелите и не ги допирайте един до друг. Дори да не ги удряте, защото няма никакво напрежение в рамото. Те остават дъмбелите в ръцете ви и само ви дърпат. Раменете не работят. Затова дигаме от раменете, контролираме и винаги оставяйте 10-15 см преди да се доближат дъмбелите. Така няма никаква инерция и отново вдигаме от раменете, контролираме негативното. Ще покажа отстрани как изглежда. Така, изправени сме от кръста, 15 до 30 градуса. Ръцете са отпуснати. Вдигаме само от раменете, усещаме доста добро натоварване, все едно ви опъва въже. Контролирате негативните и преди да се удари в другия дъмбел, поне 10-15 см. Спираме. Така няма никаква инерция и засилка и с какво ли не може да си помогнем друго. И пак, това е което исках да споделя с вас. Изпробвайте го в следващите си тренировки. Ако ви харесват такива къси видеа, харесайте клипчето, коментирайте и го споделете. Така помагате на алгоритма в YouTube да ги изпраща на повече българска аудитория. Благодаря за вниманието, ще се видим следващия път.